Съдебната светлина е изливана от небето в продължение на 35 години, чрез последния пророк на земята Дора Генчева. Това, което Бог е говорил чрез нея, е било записвано и днес част от него е публикувано на тази страница. По Божие благоволение и в изпълнение на Малахия 4.5 и на Второзаконие 18.19, този последен пророк навлиза в пророческата си служба през 1947 година в България. Чрез него Святия Дух възстанови олтаря на служение и обедини отново двете заветни истини за закона и духа. Но в изпълнение на притчата за 10 девици, Матея 25.1, само 5 от тях, разумните, влезнаха с младоженика Христа на сватбата, която посочи на съда велик на небе, и участваха в него като земни свидетели. Дора Илиева Генчева е родена в Созопол през 1912 година и приключва земния си път през 1982 година. В духовния си път е вървяла без никакво чуждо влияние на религиозни общества. При контактите й с духовни религиозни водачи е попадала под човешки удари, наричана с най-нелепи имена, но изпълнена с божествената Христова любов, в сърцето си не изпитва и не трупа ненавист и омраза. Преминава през огнена борба в семейството си и в човешкото общество заради любовта й към Бога. Дора Генчева с неимоверна вяра се обляга на Божията милост, уверена в гласа на Святия Дух, който я води и изявява Божиите съдби за планета Земя. Тя остава до края на живота си в служение като тръба Божия, пророк в най-висш сан, според Словото в Малахия 4.5, в чин Илия. Ето, аз ще ви проводя Илия пророка, преди да дойде денят Господен, великият и страшният. Няма библейско слово, в което да не е въведена и озарена. Нейното лично свидетелство е отразено в словата, които е оставила за човешкия род. Ето как тя описва повеждането си от Бога. Повеждането си от Бога тя описва така. На 16 април 1947 година бях приведена при Бога с голямо знамение и кръстена със Святия Божи Дух. А най-голямото събитие като духовно знамение е масовото прибиране на Израиля Стар след големи борби и изпитания в Палестина и създаване на свободна еврейска държава. От тази година, 1948, започнаха и проявите на духовния живот, като Бог бе избрал България, оформяне на дяло Божие според Словото в пророк Малахия 4 глава 5 стих и задейства гласа според Откровение 18 глава 4 стих. И яви се светлината за Юда и Израил в повторение, като трети духовен Израил. Слово Езекиил 23.13. Четвърта книга на царете 17, 18 и 19. И Еремия 3, 7, 10. В 1948 година се даде дарът духовен на знамения и чудеса. Гласът на Святия Божи Дух навлезе в проявление, като призоваваше съседи за служение и свидетелства в извеждане на народ от двете лаодикийски крила – Юда 50-но дяло и Израил адвентни законници. От тогава заваляха капките дъждовни на духовно оросение като въоръжение и насърчение, преди да се яви денят на явлението на Съда Велик в изявление на съдебни решения. Още от първите мигове на употребление Дух Святи нежно галеше Божието земно творение
и канеше го да застане за истината Божия, да се укрепи в милостите Божии, да разумее и познае времето, в което навлизаше за изпълнение планът на спасение. И ето, тук прилагам малко от онова, което Дух Святи ме увеше и утешаваше духа ми.